За ораторското майсторство, увереността в речта и грамотността ще говорим следващите минути в Знание БГ. В нашото студио е Евелина Добрева, ученичка в 11-ти клас в 4-та езикова гимназия Фредерика Жулио Кюри. Евелина спечели първо място на финалния кръг на младежкия ораторски форум Свети Климент Охридски. Здравейте и добре дошла при нас. Радвам се, че сте наш гост. Да започнем в началото с това как се насочихте към ораторството и всъщност с какво ви грабна то? Ораторството ме грабна с предизвикателството, което носи да се изправя да говоря пред публика по тема, която ме вълнува. И когато преподавателите ми казаха за конкурса, реших да се предизвикам, за да придобия някакъв опит за в бъдеще. Този конкурс колко етапа включваше и имаше ли много участници от вашето училище и от целия град? Конкурсът се проведе на два етапа. Първият в училище, където бяхме около 20 човека. Там се класирах трета и продължих на градския кръг, където отново бяхме около 20 човека, но вече от целия град. И там бях първа. Какво ви помогна да спечелите според вас? С какво успяхте да грабнете журито? Мисля, че ми помогна факта, че чувствах темата много близка и искрено вярвах в това, което говорех. Темата всъщност е «Красотата ще спаси света». Това е вашата реч, с която спечелихте младежкия форум. Защо смятате така и всъщност какви послания отправихте с тази своя реч? В речта си заявих тезата, че истински важната е душевната красота, а не я придобиваме и развиваме чрез изкуството във всички форми. И изкуството ни спасява. И следователно ние спасяваме света. Придобиваме сила да променим живота си и живота на околните. Това е начинът според вас да променим света около нас в положителна насока, разбира се. Вярвам, че е това, да. Добре, всъщност, ораторството с какво успя да ви помогне на този етап в вашето обучение и като цяло в вашето ежедневие? Най-вече ми помогна да не се притеснявам, да изразявам позиция, в която вярвам, и ми помогна да преодолявам притеснението пред публика. Успяхте ли да го преодолеете това притеснение пред публика? Журито в какъв състав беше? Бяха трима човека от комисията към форума, която го организира. И мисля, че успях да преодолея притеснението най-вече. Чувствахте ли се спокойна, когато изразявахте тези послания и своите аргументи? В началото се притеснявах малко, но после, когато видях, че заинтригувах и публиката, и журито, и се почувствах по-сигурна. Защо според вас, като един млад човек, е важно да сме грамотни? За да бъдем разбрани правилно и както искаме да бъдем разбрани. Когато имаме какво да кажем, мисля, че трябва да го казваме ясно и точно, за да получим обратната връзка, която очакваме. И всъщност трябва не само да говорим правилно, но трябва и да пишем правилно, наистина да сме грамотни. Това от вашите наблюдения сред съученици, има ли такъв дефицит в момента сред младите хора? Какво за съжаление, да. Но вярвам, че човек, когато осъзнае и усети грешките си, било то в правоговора или в правописа, може да се поправят, не са непоправими и изисква усилия, разбира се, но по-силно е да се направи. Вие виждате ли някаква промяна у вас самата, след като започнахте да се занимавате с ораторство? Стремя се да говоря по-изчистено, да не използвам паразитни думи и изрази и по-богато разнообразие от думи. Сега ще покажем и вашата грамота, от която сте спечелили първото място.
Да, ето е и самата грамота. Всъщност, какъв опит ви носи явяването на такива конкурси и защо е важно да се явявате според вас на такива конкурси? Не само вие, а и ваши съученици, които също са участвали. Изключително съм благодарна за хората, които срещнах по време на участието си в конкурса, защото това са мислещи хора, които споделят своите възгледи публично и е много приятно да общуваш с такива хора. Също така, опита е изключително важен, защото вярвам, че в бъдеще ще ми се налага да говоря пред публика, било то голяма или малка. И да превъзмогнеш притеснението е ключ към по-сигурното представяне на темата. Независимо в каква област е определен. Да. С какво ораторството успява да разшири кръгозора на младите хора според вас? Казахте за ползите, изтъкнахте ползи. Как се разширява кръгозора на младите хора? Ето, вие казахте, вече имате опит за да говорите пред публика. Срещате и други хора, които споделят с вас различни теми. С какво се разширява кръгозора ви? Чрез ораторството. Когато подготвяш речта си, първо ти се информираш по-дълбоко в темата. Но освен това, чуваш още 20 речи на други участници, които може да са ти познати, може и да не са. И наистина е интересно. Как се става добър оратор според вас? Какво е необходимо на един човек? Мисля, че най-важно е да вярваш в думите, които изричаш и да стоиш зад тях на 100%. Благодаря ви за това участие. Пожелавам ви успех и занапред. Радвам се, че бяхте наш гост.